Днешната тема е свързана с дивите животни. Дивите животни са абсолютно всички животни, които не са опитомени от хората и не живеят в нашите домове. Те биват от различни варианти. Те могат да са рибите, могат да са насекомите, могат да са птиците, като гълъбите тук. Те са дивите, те са домашни. У нас в Богорече, която гледахме преди малко, също се води диво животно. Всичките от тези картинки са диви животни, защото те просто не живеят в домовете. Да, има някои от тях опитомени, това са различни специфични редки случаи. Елените са диви животни. Жабите със сигурност са диви животни. Мисля, че някой си гледа така жаба не е свободно. Има си определени жаби, които се гледат, но е по-рядко. Богомолката. Това е една наистина доста опасна богомолечка, защото хапят. Те хапят доста неприятно, обаче в същото време те са спокойни същества и ако не ги дразниш, няма да ти направят нищо. Те са диви животни. И всяко едно животно, което виждаме в природата, също е диво животно. Дори да е тя е насекомо, но се води към животинския свят. Комарите, колкото и да не ги харесваме всички, защото ни хапят, въпреки че тук не съм забелязал, но нали, като цяло, комарите също са диви животни, вълците, зайците. Някой знае ли друг пример за диво животно, някой може да каже? Кажи сте. Слон, да, диво животно е точно така. Нико, може да ми кажеш някой диво животно? Прасе. Какво? Прасе? Прасе. Добре, гиганът се води. Ти какво можеш да кажеш? Прасе. Казахме прасе. Добре, я чакай да видим. Пример, зебрата. Води ли се диво животно? Крокодил. Да, крокодил. Да. Така, Сабрина, ти какво може да кажеш? Да, маймуната е диво животно, наистина доста диво. Цети, някой диво животно? Зайче. Да, има диви зайчета. Пример за диви зайчета. Малко по-ръжи пантерите, точно така. Марти? Марти, някой диво животно може ли да ми кажеш? Ти остави да това на мира. Кажи ми едно диво животно, моля. Добре. Кажи някой такова диво животно. Аз съсед. Някой диво животно? Вълк, да, вълк. Зайчица. Са диви животни. Лисиците също са диви животни. Друго? Щърки. Да, щърки са диви животни. Те не са част от нашето домашно ежедневие. Сабрина? Какво? Да, го каза вече. Мухата, да, води се диво животно. Никой не си гледа домашно любимец муха. А в България някой е по-така? Да, има акули в нашото море, в Черно море също има акули, води се. А по-така български, че сега дички, които казваме, ги има. Делфините също. Да, всички варианти на риби, които са, всъщност, в дивото са диви животни. Всички варианти. Сомове, щуки, ухли, всичко. Има диви коне в нашите планини в България. Да, скакалците също. Славолера не е животно, но добре. Точно така, охлювите също са диви животни, въпреки че са супер спокойни и напълно безопасни за живота на хората. Някой друг? Да, те се консумират. Пак диви животни се консумират. Всеки? Някой диви животно още? Прасе. Нещо друго казахме прасе. Има нещо друго. Добре. Точно така, пеперудата е диво животно също. Дали може да е насекомо, лисицата, да, вече може да бъде бръмбър. Да, бръмбарите също водят диви животни и са значително много неприятни с това. Да, също и са ужасни с това, това да стоите далече от тях. И се намират по нашите дължини също на България. Щърка ли? Ами те жилят и хапят, те са опасни. Като цяло просто не трябва да се занимаваш с тях. Да, гълъбът също е диво животно. Гугутката също. Гугутката е вид гълъб. Просто различен поглед. Цяло костенурки. Има сухоземни костенурки, които също са диви животни и... Да, може, но в смисъл тази костенурка, твоята е домашен любимец, това е домашно животно. А иначе от друга страна, това, което не е домашно, си живее в дивата, е дива костенурка. Те са домашни. Има диви, но повече случаи са домашни. След това го казвам. Лясовиците. И в България има много лясовици. Те също са диви животни. В България
Аз се гледам, През лятото, да, слушам с теб. Точно така, едно много интересно същество, трилипите също са диви животни. И се намират много в нашата страна. В България има много. Да, мравките също са диви същества. И се намират в почти всеки континент. Да, може да се каже също. Въпреки че се намират и по домовете ни, има които живеят свободно по живота. Може да се понякога се пак за живота. Ще правим хранилки за птици. Днес нашите птички, които ще храним, са гълъби. Видяхме, че преди път те ядат тези семенца, за това сега сме ги приготвили. И днес от подръчни материали, от вчера темата с рециклирането и преизползването на материали, ще използваме шише и кори от яйца, за да направим хранилки за птици. Нали така? Да. Ето, ще използваме тази бутилка, като от тук направим един процес. Ще сложим две дупки тук и въженца отгоре, за да можем да го закачим на някоя конче. И вътре ще сложим, можем в него да сложим водичка. В другото ще сложим семена. И по този начин ние помагаме на животните, защото както знаем през лятото е твърде горещо и те не могат да си намират вода. Особено както тук, в Лимасол няма дъждове. Нали знаете? И те не могат да си намерят вода. Затова ние днес ще помогнем. Лятото поне не вали дъжд, защото е твърде топло. Може, възможно. Затова ние днес ще помогнем по един начин на природата. Всъщност не е един. И още един начин, защото намираме приложение на предмети, които вече не ни трябват. Нали така? И сега много внимателно ще направим процес. Ето от тук. Ето до тук. И съответно минаваме тук през средата. Днес ще правим четене с разбиране на приказката Братчето и лисицата. Бъдете внимателни, защото след приказката ще задам въпроси по нея. Започвам. Някога Братчето и лисицата били големи приятели. Където тръгнала лисицата и Братчето ходили. Братченце, братче, рекла веднъж лисицата. Хайде да работим заедно. На другия ден лисицата влязла в житницата си и почнала да пълни един чувал, защото щяла да ходи на воденица. Както гребала, открила едното око на кучето. Помислила, че е подлога от зърно и го захапала.
научило. Сега, въпрос към Ванка. Кои са героите в текста? Брачето, лисицата и кучето. Браво! Въпрос към Сабринка. Как мами лисицата връвчето? Когато лисицата казва на кучето да събира сама, не само житото. И когато лисицата държи около. Добре. И въпрос към Стелко. С какво помага кучето на връвчето? Как го помага? Като наказа лисица. Точно така, браво, Стелко. Много животни се събуждат през нощта и те живеят тогава. Не през деня, както ние хората, а през нощта. Защото за тях е по-безопасно и могат да си намерят по-лесно храна и да са в безопасност. Ето можем да разгледаме какво ядат животни. Това е дивата свиня. Дивата свиня яде мишки, гъби, семена, яйца. Язовеца, той се храни с горски плодове, гъби, поболечки. Има Сега ще видиш, Марти. Ето това е совата. Да, това е совата на иконката на Соник. Не е Соник. Совата се храни с мишки, тя е много добър ловец и има много силен слух. В последното имаме сърничка. Сърничката се храни с листа, с цветя, с корени.